Поздравявам ви за това, че ще отделите един час за вас, за вашето пълноценно хранене. Радвам се, че сте тук и ви благодаря за интереса към темата. Много накратко за мен. Моята мисия е да помагам на хората, на вас, да живеете един по-качествен живот чрез пълноценна храна. Следователно да се чувствате по-добре, да сте по-витални, по-щастливи. Дипломиран хранителен треньор съм. Предпочитам тази формулировка, отколкото нутриционист, тъй като не изготвям диети и режими, а работя заедно с клиента в един устойчиво ориентиран подход. Давам практически съвети и се старая наистина да разбирате защо съответната препоръка е формулирана по съответния начин. Повече за мен, моите услуги може да намерите на сайта ми. Няма да губя много време с това, за да може директно в темата да навлезем. Днешната сесия, нова година, нов формат. Както сте видели в описанието, коучинг сесия наричам. Идеята ми е да не ви предложа суха презентация с много факти и препоръки, ами да е по-интерактивно. Затова ви помолих и да си подготвите листче, химикал или нещо, което ви е удобно за писане. Като записките са си за вас, естествено, не е идеята нещо да сравняваме сега. Ще ви задавам въпроси, като ще ви окуража да си намерите отговора, който за вас е релевантен, да си запишете каквото ви хрумне. По въпроса, който задавам, ще гледам да паузирам, така че да можете да си записвате и да разсъждавате. Както споменах, формата е нов. Това е първата сесия. Планирам да има и следващи такива. Идеята е наистина да ви е полезно, да е практично. И както може би сте видели, този формат е част и от пакетите, които са за моя клуб, като членовете с устойчив напредък и премиум пакети ще се възползват от безплатен достъп до тези събития и занапред. Повече информация, както споменах, има на сайта ми и аз самата съм на разположение, когато имате въпроси и нужда от съдействие. И започваме директно с първия навик. Може би ви се струва банален, но често се забравя в натовареното ни ежедневие, а именно минимум 2 литра вода, които са необходими всеки ден на нашето тяло. Естествено, в по-топло време, при по-високо физическо натоварване, става въпрос и за повече от 2 литра, но това е абсолютен минимум. И тук директно ви провокирам всеки за себе си. Първия въпрос е: колко вода реално пиете на ден? Имате ли представа? Имате ли някакъв ориентир, например, любимо шише, което знаете, че събира, да речем 500 мл или пък 1 литър? Обръщате ли внимание на това колко вода пиете? Ако до сега не сте, не е проблем, но ви препоръчвам да започнете. Това е един хубав навик за новата година. Може да си изберете, както казах, любимо шише, да си отбележите колко е капацитета му, да се ориентирате колко пъти си го пълните на ден и така лесно смятате колко е водата. Ако пък мислите, че пиете много вода, това е чудесно, продължайте в същия дух. Но по-скоро хората, с които работя, установяваме, че не пият достатъчно вода, пък за сметка на това си така анализират, че прекаляват с кафета, подсладени напитки, сокове, газирани, негазирани напитки, алкохолни напитки, въобще всичко друго, но някакси често се забравя простата вода. А защо е важна тя и какво общо има с храната? Вярвам всички знаете, че водата е изключително важна за хидратацията на тялото, за всички процеси, които се случват в него.
Също за транспортирането на хранителните вещества чрез кръвта. Изключително важна е и за добрата перисталтика, за да не се задържат прекалено дълго токсините в тялото. Също така знаем, водата е изключително важна и за концентрацията. Ако искаме да сме успешни през новата година, ние е нужно да можем да се концентрираме. Вярвам, всеки има поне един случай, за който сега се сеща, как може би в недостига на изпита вода, в един момент главата ви просто блокира, не може да се концентрирате, не може да си свършите задачите. Много често, между другото, чувството за жажда, тялото не го идентифицира като такова, а ни заблуждава с чувство на глад. И почваме да търсим нещо за хапване, а реално причината е, че просто сме забравили водата и не сме приели достатъчно. Така че надявам се, всеки от вас си маркира нещо, което би искал да подобри относно този навик. Може да е нещо много просто. Например, да си сложите шише пълно с вода в колата. Да си го пълните за следващия ден предварително. Или пък в сака ви за спорт. Или пък на бюрото. Ако все още нямате навик да си слагате чаша или шише с вода, може да си създадете такъв. Е лесно и става автоматично след няколко повторения. Седмица-две и ще ви стане навик. Преминем към навик номер 2. Той е моя любим. Погледнете снимките, колко са цветни, колко са апетитни. Ако сега не ви се дояде нещо свежо, не знам кога. Навика гласи минимум 3 шепи зеленчуци на ден и до около 2 шепи плодове на ден. Паузирам, за да може всеки от вас да си помисли конкретно вчерашния ден, колко шепи зеленчуци мислите, че приехте. Независимо дали под формата на пресен зеленчук или като част от някакво сготвено ядене, или пък като смути, няма значение. Ориентировачно спрямо вашата шепа помислете колко и какви зеленчука приехте във вчерашния ден. Маркирайте си където си го записвате, за да може в последствие да се върнете към това, което сега анализирате. И освен количеството, също какви бяха тези зеленчуци? Бяха ли разнообразни? Или пък беше един зеленчук, но в по-голямо количество? Сезонни ли бяха зеленчуците? Защо ги избрахте? Имаше ли ограничен избор? Или пък бяхте на пазар и си избрахте? Какво точно искате да консумирате? Вярвам, че всеки си помисли накратко за вчерашния ден и зеленчуците. Както знаете, изключително важно е в най-добрия случай зеленчуците да са добре озрели, т.е. да не са още зелени, защото няма да са толкова хранителни от към нутриенти. Освен това, винаги по възможност е хубаво да са сезонни, а не да идват от другия край на света, защото не са в сезон. В случая това е общо и с темата регионални. И това, което е най-лесно приложимо, но често забравяме, когато бързаме, е да са разнообразни. Често стигам до извода, гледайки хранителни протоколи, че хората масово се хранят с краставица и домат, което е чудесно. Това са зеленчуци. Но има още десетки различни видове. Въпросът е да ги откриете, да ги тествате, да видите какво ви допада и как може да си го приготвите, за да се получи наистина цветна чиния. А защо е толкова важно да е цветна чинията с зеленчуци? Едната причина е различните цветове на зеленчука означава, че той е богат на различни витамини. Т.е. така ще си набавите една добра палитра. Друг много важен аргумент е, че с различните зеленчуци помагате на вашия чревен микробиом да се развива и да е в една хубава среда. Когато го храните наистина с разнообразни
зеленчуци. Това е важно за имунитета, знаете, но също и за кожата и въобще всичко е толкова свързано. И сега, докато си записвате, все пак ще ви дам няколко предложения. Ако сте установили, че вчера или в последните дни, може би не сте имали това разнообразие, за което си говорим. Сега в сезон, през януари, са доста различни зеленчуци. Ще ви предложа само някой от тях, но това не е изчерпателен списък. Например, морковите в момента са в сезон, сладкия картоф, пащърнака, целината също, цвеклото, различните видове ряпа, също и червеното зеле. Ако досега предимно си хапвате стандартното бяло зеле, може пък да разнообразите с червеното зеле. То е лилаво на цвят, по-скоро бих казала, но се казва червено. А също за подправяне лук, чесън, кел също е в сезон. Изключително полезен. Брюкселско зеле, земна ябълка също. Така че виждате, има много опции. Това, че е зима, не значи, че нямаме избор от сезонни зеленчуци. За плодовете няма толкова да навлизам в детайли днес, но там важат същите правила. Колкото е възможно по-цветни, сега в сезон са ябълки, круши, тиква, въпреки че тиквата по-скоро бих казала, че е в категорията зеленчуци. И сега не в сезон са горските плодове. Можем да ги намерим само замразени, но аз лично препоръчвам в замразен вариант, вместо в пресен в момента от другия край на света. Основно защото се води, че когато са били замразени, те са били набрани в прясно състояние в сезона. Така че също може да си набавите и горски плодове към категорията плодове. Така. Междувременно напомням, че в чата може да се включите, ако имате някакви въпроси или коментари. Добре дошли на всички, които се присъединиха в последните няколко минутки. И за вас, така, окуражавам ви да имате нещо под ръка, защото идеята не е да е чиста презентация, ами ви задавам някои въпроси, които сами за вас да си помислите, да си маркирате на листче като следващи стъпки. Преминаваме към третия навик, който е свързан с приготвянето на храната. Тук някои от вас може би поклащат глава, защото са в движение, на работа, имат ограничен избор какво ще се предложи в близкия ресторант, в обедното меню, или пък друг вид вече приготвена храна си набавят. Въпреки това, пак имате избор. Това е едно от посланията, които искам да ви оставя, защото дори в ресторант или в подобно заведение, винаги може да се консултирате с персонала и да разберете как точно е приготвено съответното ястие. Може да попитате пържено ли е, печено ли е, варено ли е. И така ще се ориентирате кой е по-здравословния и удачен за вас вариант. Мисля, че е ясно за всички, че пърженето трябва да го избягваме максимално по редица причини. Освен калориите, вече е доказано, че и пърженето на висока температура се образуват канцерогенни вещества, които, вярвам, никой от нас не иска. Но пък какво ни остава тогава? Ами доста варианти. Един е в суров вид, това е ясно, зеленчуците. Варенето на пара. Също така наблюдавам доста уреди, се рекламират и се продават, но реално нямате нужда от някакви специални уреди, а просто от една обикновена тенджера и в най-добрия случай от една, не знам как точно се казва, но цетка, която се води за варене на пара. Има я в Икеа, има я и в най-обикновени магазини за домашни потреби. И тази цетка ви е абсолютно достатъчна за варенето на пара. И получавате изключително здравословен резултат. Печенето също не ви трябва нещо специално. Слагате в урната. И най-важното е, не съветвам над 180 градуса да печете, защото се губят доста от хранителните вещества и пак е доказано този
канцерогенен ефект, който се стартира, не го желаем. Въпросът ми към вас тук, това, което така ви каня да си маркирате във вашите записки е, гледайки последните 2-3 дена, каква беше храната? Какъв беше начинът на приготвяне? Дали консумирахте в суров вид? Дали беше основно в печен вид? Имаше ли някакви загорели участъци? Защото това би означавало, че температурата на печене е била твърде висока. Или пък консумирахте варени. И когато се замислите и си маркирате вашия отговор, доволни ли сте с този резултат? Искате ли нещо да промените? Възможно е да сте маркирали, че сте хапнали нещо пържено. Каня ви да си маркирате, това харесва ли ви? Искате ли да го промените? Ако, например, някъде сте яли пържена риба, склонни ли сте сега, след като си говорим по темата, следващия път пък да си опечете едно хубаво филе в къщи. Както казах, не изисква някакви специални уреди, познания или пък много време. Ако да, маркирайте си, сложете си го като един ремайндър, че искате да го направите във вашите записки. Аз бавно преминавам към следващия навик и той е свързан с темата консумираме ли основно продукти от бяло брашно, в случая преработени храни, и имаме ли пък добро разнообразие от така наречените псевдозърнени и пълнозърнести. По какво различавате от какво е приготвен продукта? Предполагам, знаете, етикета е първия ориентир. Ако имате, да речем, макарони, прочетете дали те са направени от стандартното бяло пшенично брашно или пък е обозначено, че са от пълнозърнещо пшенично. Така веднага се ориентирате, имате ли по-хранителния и пълноценен вариант или пък не. Също в менюта на ресторантите, по-сериозните, знаете, описват и вида брашно, който използват. Ако са използвали пълнозърнест, например за пици, вече се вижда, слава богу, и по-често в заведенията, това е описано като пълнозърнесто брашно в състава на пицата, да речем. Самата категория пълнозърнести е изключително всеобхватна. Някои от вас са присъствали на мои събития, където сме говорили в повече детайли. Но за днешния формат ще ви споделя, че основният аргумент да предпочетете пълнозърнест продукт, т.е. продукт от пълнозърнесто брашно, вместо от стандартно бяло, е първо, имате много по-добра хранителна стойност. Под хранителна стойност не разбирайте калории, ами разбирайте различни витамини, основно от Б групата. Доста по-високи са в пълнозърнестите варианти, отколкото в белите. Имате много повече фибри, защото знаете, пълнозърнестото брашно, там се използва цялото зърно, както името предполага. Докато в бялото брашно е останала само най-вътрешната част, която си е нешесте и там много фибри не трябва да очаквате. Псевдозърнените, и тук така включвам поредния въпрос за вас и вашите записки. Помислете, хайде да не е само вчера, понеже това е така по-трудно, но в изминалата седмица, дали сте имали някакво ястие, което да съдържа киноа, елда, амарант. Може да не е било основна съставка, но, например, може да е било в някоя салата. Вече се намират в ресторантите. Има такива хубави варианти. Ако пък до сега въобще не сте пробвали никой от тези псевдозърнени култури, сега е идеалният момент да стартирате, говорейки си за здравословни навици за новата година. И тук искам много така да взема малко от страха, който
долавям и разбирам често, когато работи с клиенти. Като че ли някак си киноата, амаранта пък съвсем, елдата е добре забравена по-скоро, но киноата и амаранта, човек като ги чуе в началото и има така малко страх, какво е това, не знам как да го приготвя, то е сложно. Та искам да ви иззема този страх, ако не са ви познати. Тествайте, сгответе си малко количество. Има изключително много рецепти в интернет. Също и в моите социални канали може да намерите доста прости рецепти и вдъхновение. Изключително полезни са. Съдържат значително количество протеин, което сега вече е доста нашумяла тема и винаги се търси от всеки. Съдържат изключително много желязо. Споменавам го особено за дамската част от аудиторията ни, където желязото често е дефицитно. Като цяло много микроелементи, ценни и витамини, които в едно бяло брашно трудно ще откриете. Последващия ми въпрос към вас е, ако до сега не сте изпробвали никой от трите, маркирайте си едно, което сега ви се струва интересно и си набележете едните дни, най-късно уикенда, да изпробвате една рецепта. Ако се чуете с кое да започнете, бих ви посъветвала с елдата. Амаранта е малко по-специфичен просто. Но и трите варианта са супер, така че няма да сгрешите, с което и да тествате нова рецепта. Така, напомням, че може да се включвате и с коментари и въпроси в чата. Ако нещо ви е станало интересно, пък не съм навлязал в детайл, мога да го направя, така че ми давайте сигнал. И логично след зърнените можем да преминем към категорията на бобовите храни и ядките. Аз ги комбинирах не за друго, а защото и от двете групи храни можем да си набавим така желания, както казах, и модерен протеин, и то в доста добро количество. Естествено, това не е единствен аргумент, но ориентирайки се по препоръките за здравословно хранене, там ще видите, абсолютно всеки ден е хубаво да имаме нещо от групата на бобовите храни и ядките. Не е нужно цяла чиния, но нека са включени като компонент в някой от вашите ястия. Започвайки с бобовите, въпросът ми към вас е: маркирайте кога последно консумирахте нещо от групата бобови. Може би е било по празниците, може да ви е леко писнало, ако тогава е било в повече, но пък от тогава минаха вече 20 дни. Така че ако тогава е било за последно, време е да разнообразите отново да включите нещо от тази категория. Като казвам бобови, може би веднага сещате за стандартния бял боб. Но както виждате и така на цветната картинка, към тази категория принадлежи нахута, който под различна форма може да си приготвите. Дали като някаква манджа или пък под формата на хумус. Е супер варианти за изпът. Също така граха. Различните видове леща. Дали е червена, зелена, черна. Изключително много опции. Също боб, знаете, има изключително много видове боб. Червен, черен, зелен. Въобще може да си разнообразявате и да не ви писне, като си ги въртите с различни рецепти, различни съставки от тази категория. Освен протеина, тук искам да отбележа и пак фибрите, които споменавам много пъти. Но фибрите, основният аргумент, за който аз ги споменавам, е добрата перисталтика. Тя е изключително важна, за да се чувствате добре. Направете си едно сравнение вкъщи. Някои дни, в които вашата чревна перисталтика не е толкова добра, ами не се ли чувствате и ви някакси по-мудни, по-натоварени, с трудности да се концентрирате, да работите? Все пак си говорим за успешна година. И сравнете с други дни, в които чревната перисталтика си функционира, тогава
Вярвам се, чувствате по-леко, по-ви е лесно да си свършвате задачите, по-енергични сте. Така че наистина фибрите са нещо, което трябва да търсим всеки ден. Разбира се и поради редица други здравословни причини, но 30 грама фибри на ден е препоръката, която да достигаме. Постепенно, ако все още сте някъде в така, по-малкото количество фибри. Ядките също чудесен източник на енергия. Знаете, много по-добре, отколкото нещо преработено като вафла или някакъв вид десерт. Там често притеснението е калориите, знам, но има разлика, съгласете се с мен, дали ще приемете калориите от ядки, които са естествена храна, както казах, с фибри, с протеин, с витамини, с минерали, или ще ги приемете от една кола, да речем. Напълно различно. Така че тук поредният въпрос, с който искам да ви провокираме, какви ядки консумирате? Запишете си. Може би имате добро разнообразие от ядки. Или пък сега, като се замислите, си казвате, консумирам само лешници, например. Защо пък да не пробвам шамфастък? Сега покрай дубайската мода с шамфастъка. Пък е хубаво, че повече хора обърнаха внимание и на това. Разбира се, там вече като десерт, но все пак една съставка шамфастък. И си запишете, ако нещо ви хрумна някоя ядка, която като че ли напоследък не сте приемали, пък може би е добре забравена, която обичате. Така, паузирам до тук, защото идва един по-предизвикателен навик за времето, в което се намираме и живеем. Имате ли някакви въпроси, коментари? Ако някой иска да сподели нещо в чата, може също да го направи. Добре. Макадамия. Супер, благодаря за споделянето. Чудесно. И идва навика, който е свързан, би го нарекла, първата стъпка е осъзнатост. Какви, колко животински храни приемате, колко често, в какво количество и какво е качеството им. И на този слайд ще остана малко по-дълго, защото темата по принцип сама по себе си е отделна тема, но ще се постарая да маркирам някои основно така, най-важни аспекта. Животински храни. Това е една огромна група. Месо, риба, различни колбаси, млечните продукти под всякаква форма. Замислете се, млечни продукти може да е сирене, може да е кашкавал, може да е мляко, кисело мляко. Но млечни продукти има и в доста от нещата, които си купуваме в магазина, пък на първо време не ги свързваме точно с млечни продукти. Или пък които се приготвят, например, един кекс, независимо дали домашно приготвен или купен. Ами основно там доста често съставката е масло, мляко под някаква форма. Да, ако е готов купен, често е сухо мляко, всички знаем и ни прави впечатление. Но посланието ми е, има в доста повече продукти, отколкото си мислим на първо време, някакъв млечен продукт под някаква форма. Също и с яйцата. И тук пак се включвам с един въпрос към вас. Помислете и се запишете колко често и в какви количества мислите, че консумирахте яйца миналата седмица. През изминалата една седмица, 7 дни. Знам, че е малко трудно сега да се върнете цели 7 дни назад, но помислете по спомен. Може някъде на някой брънч да сте си поръчали нещо с яйца. Там обикновено директно идват около 2 яйца в чинията.
Може нещо вкъщи да сте си изготвили, където съставката, дори да не е основна била, пак да има едно, две, три яйца. Може пък да сте си сварили яйце. Може в баницата. Ако сте правили баница, също има яйце. Маркирайте си това, което така ви идва на ум, като спомен. Колко горе-долу яйца. И сега ще ви изненадам. Обикновено на това изречение казвам всеки да седне, но вярвам, че сте седнали, защото наистина има елемент на шок. Сега ще ви цитирам препоръката от Немското сдружение по хранене. Това са съвсем новите актуални препоръки за хранене на здрав възрастен човек. Те се преработват на определен период от време и се актуализират за различните групи храни. И категорията яйца си отделна категория и има препоръка. Актуалната препоръка, под препоръка разбирайте нещо, което е достатъчно на организма в балансирана комбинация, съответно всички категории, млечни, месо, яйца, зеленчуци и така нататък, по които аз се ориентирам, когато ви говоря. Съответните количества заети заедно, анализите и научните публикации твърдят, че тези количества са достатъчни. Тоест, не би трябвало някакви дефицити да развием. Но и от друга страна, спазвайки тези препоръчителни количества, доколкото е възможно, пък си правим добро на тялото, защото не го претоварваме. Та препоръката за яйца актуално е едно яйце на седмица. Неясно съм, че може би всеки от вас си маркира, че освен ако някой в момента по някаква причина не е изключил яйцата, може би има число, което е различно от едно. Не ми е посланието сега всеки само едно яйце на седмица да яде. По-скоро като въпрос към вас за размисъл, дали пък не прекаляваме с яйцата, защото са навсякъде около нас, под различна форма. И отделно много се тръби, че те са източник на протеин. Едно яйце има 7 грама протеин средно. Да, не е малко, но и бобови да ядете, като пример ви давам, пак значително количество протеин ще си набавите. Ако ги комбинирате по правилния начин от растителни храни, някои от вас са присъствали пък на презентации мои на тази тема, всичко си функционира както си трябва. Та яйцата, ако сте с число, което е много, много далечно от едно, не се панирайте, сега не се притеснявайте, но съветвам ви да помислите за разнообразни други източници на протеин, защото такива има. Просто не вярвайте толкова на рекламите, които само яйце, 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 за да имам протеин. А защо го казвам? Какво толкова му е лошо на яйцето? Само по себе си нищо. Просто по-добре, както и тук съм го маркирала и писмено, като навик, препоръката ми е нека да инвестираме в качеството, на която и да е храна. В случая на яйцето е изключително важно, качеството. Поне да е от свободни кокошки. Поне това. В най-добрия случай да е био, защото тогава има огромна разлика кокошката, от която видва яйцето, с какво е хранена, с какво не е, за разлика от другите, което пак е дълга тема, но просто да ви обясня откъде идвам с мисълта си. С какво е била лекувана кокошката, с какво не е била лекувана, защото знаете, от животното към човека доста неща се предават, уви. И после страдаме от болести, които се чудим откъде идват. Та в случая, това, което аз правя, инвестирам в качествени яйца, доколкото е възможно, до каквито имам достъп. Нямам достъп до домашни, иначе с удоволствие. Избирам био, избирам малка опаковка, но био. Така и бюджета в крайна сметка горе си остава същия. И яйца се купуват по-рядко, но за сметка на качеството. Естествено, в ресторант нямате контрол на това, но пак можете количеството да контролирате. Ако пък едно яйце ви е твърде малко, говорейки си за навик, мога да ви успокоя с 3 яйца, понеже това е старата препоръка на Немското сдружение по хранене, така че все още я споменавам. До преди няколко месеца беше валидна. Ако едно ви е твърде стресиращо, нека пък са 3 седмично. Но наистина да имаме осъзнатост въобще колко и какво ядем,
за да тръгнем оттам и да си набележим какво искаме да променим и да подобрим. Другите категории, месото, там важи абсолютно същото. Вярвам, всички от вас вече сте обръщали внимание и знаете, че има огромна разлика какво ще е месото и че това, което ни продават в масовите магазини, без да споменавам такива, на уникална цена на килограм, за тези пари какво точно очакваме като качество. Така че по възможност, дали ще от ферма, дали ще ви от квартален магазин, в който сте разпитали, горе-долу имате представа откъде идва, как е отгледано и така нататък. Това е единия фактор, качество. И другия е с количеството. Като тук пак ви каня да си запишете, да си помислите колко често ядете месо. Като тук пак важи месо, може да е под формата на филе, нали, месо, което виждате, може и да е като част от състава на някакво ядене. Примерно пълнени чушки, в които има кайма, да речем. Може да е месо в някаква супа. Паузирам, за да може всеки да си запише. И ви споделям директно препоръката за месо, която е 2 до 3 пъти седмично е съвсем достатъчно да се приема месо. 2 до 3 пъти седмично. Като тук често установявам, в хранителни протоколи се появява 2 пъти на ден много често. По една или друга причина. Затова отбелязвам, тук се има предвид наистина 2 до 3 пъти като порции за седмица. И порцията, размера на порцията също е важен, защото вече стана... В много ресторанти сервират месото примерно по 500 грама, което е порция за двама реално, а не за един човек. Така че, освен да мислим колко често, е хубаво да видим и каква е порцията. 200 грама е предостатъчно според препоръките за порция. Така че отново всичко тук опира до, знаете какво ще кажа, качеството пред количеството. Ако си го купуваме сами месото, можем да инвестираме така в по-малко количество, но по-качествено, доколкото, разбира се, имаме опции наоколо и можем да се информираме за какво месо става въпрос. За рибата абсолютно същото важи. Просто минавам през всички, знаеки, че може би не всеки консумира всичко, но за да си имате ориентир, риба 2 пъти седмично е абсолютно достатъчно. Тук с качеството лично на мен даже ми е по-трудно, отколкото с месото. Не знам вие как го усещате. Много, много малко избор има. Едни и същи марки се въртят навсякъде. Марки в смисъл доставчици на риба, които и после продават. И да, там имам чувство, че е още по-сложно. Но пък лятото, като сме някъде на море, горе-долу шансовете се увеличават. Някъде прясно хваната риба да си набавим. И останаха колбасите. Тук пак бих ви поканила да помислите, да си маркирате, консумирате ли често такива. Това са луканки, суджуци, салами, филета, например филе елена и подобни. Маркирайте си дали често ги консумирате, като често имам предвид повече от веднъж 2 пъти седмично и също в какви количества. Там също има огромни разлики в качеството, но за да не навлизам, да не стане всичко на тема животински храни днес. Маркирайте си, ако мислите, че превишавате 30-40 грама на едно хранене от тях, е нещо, над което бихте могли да работите през едната година. Но да, посланието за всички тези е наистина по-добре да инвестираме в качество и в по-малко количество. Виждате, въобще не говоря за веган или за ограничаване, кой на каквото за когото каквото е вкусно, но наистина по възможност да е качество и количество, което е в съответните препоръки. Надявам се, че още сте тук и че си записвате и това, което така ви скача като анализ ви е полезно.
Ако имате някакви въпроси, пак ви приканвам да се включите. И сега преминаваме към мазнините. Ако трябва да го формулирам като навик, бих ви приканила, кажете да на мазнините, не се страхувайте от тях. Надявам се това да е добра новина. Обаче с уточнението качествени мазнини. Кои са качествените мазнини? Да, ще съм го и написала. Това са ненаситените мазнини от растителни източници, защото всичко, което е от животински происход, автоматично там преобладават наситените мазнини, които знаете, освен килограми, които трупаме по-лесно. Наситените мазнини, доказано, знае се, са доста често причина или един от факторите и причините за всички цивилизационни болести, с които доста хора се борят от определена възраст и между другото не само от определена възраст, вече и доста млади хора. Статистиките са доста плашещи. Цивилизационни болести, сърдечно-съдови, диабет, затлъстяване, метаболитен синдром, всякакви такива, включително между другото и депресия, също влиза в статистиката. Но да не се отплесвам в статистика. Ако ви е интересно, ми пишете и ще ви кажа повече по темата. Та, мазнините, когато са ненаситени, а ненаситени приемаме от растителните продукти, са чудесни и даже есенциални, т.е. ние имаме нужда от тях. Затова спокойно можем да им кажем да в храненето си, даже не можем, а трябва. И сега ви остава въпроса, добре, къде са тези ненаситени мазнини? Виждате снимката, орехите, нещо достъпно, намират се даже и български орехи, не е трудно. Може да си ги слагаме в различни комбинации или просто си ги хапваме като чист орех. Омега-3, изключително богати са. Омега-3, между другото, е дефицитен почти за всеки човек, освен ако наистина храненето не е изключително балансирано и богато. Затова се предлагат и много добавки, знаете. Между другото, никога не си купувайте. Това е един страничен съвет. Приятелски, не ви трябва такива комбинирани омега-3, 6, 9, а ви трябва само омега-3, понеже 6 и 9 е много застъпено в различни храни и въобще не е дефицитно и даже може човек да предозира. Така че само омега-3, ако решите като добавка, но се консултирайте с лекар. Омега-3 се съдържа и в лененото семе, което също е доста достъпно вече, навсякъде се намира. В лененото олио, което може да се използвате за студено подправяне, така че има варианти. Конопеното семе също се намира все по-често по магазините. Но като хубав навик за успешна година, да кажем да на качествените ненаситени мазнини, да не се притесняваме от тях, естествено в умерени количества, до една супена лъжица, ако говорим за някакъв вид олио, като лененото олио, това ви е предостатъчно. И малко се доближих до темата, вече навлизам и директно в овкусяването. Като навик можем да си изградим, да разнообразяваме начина, по който овкусяваме храната си. Може би някой от вас ще се припознае с това. В ресторантите винаги виждаме солницата и черния пипер. И някакъв вид мазнина, горе-долу често не се разбира каква, може би една обикновено олио. И така човек си създава навика от околната среда около нас. Сол и евентуално черен пипер. Това е начин, по който мисля, че всеки е израснал и е наблюдавал, че се овкусява нещо. И резултата от това е, че консумираме прекалено много сол. Това пак е свързано с болестите, после които се появяват и така нататък, пречи на отслабване. Да. До 6 грама сол на ден. Ако искате си маркирайте, това е много хубаво упражнение. Когато имате някакъв пакетиран продукт, дали ще са някакви солети, крекери, нещо съвсем различно, каквото и да е опаковано, ще видите в хранителната табела колко грама сол съдържа. И ще се изненадате, че някои продукти имат доста плашещо количество сол
на 100 грама, а от някои от тези продукти доста бързо може да се изядат 100 грама. И може много бързо да си сметнете реално от това, което сте яли за деня. Около 6 грама ли се движите или доста над тези 6 грама? Това е така като странично предложение за практическо упражнение и наблюдение. Не ви трябва нещо специално, просто да прочетете таблицата и да си сметнете за няколко неща през деня. Таблицата на опаковката. Добре, със солта това е ясно, както ви обясних. Всеки от нас е свикнал с годините да си соли автоматично и рецепторите ни за вкус свикват. Да, обаче те могат да се превъзпитат. Това го казвам много често. Също и за солта. Ако системно, ако установите, че сте много отдалечени от тези 6 грама сол, наистина приветствам и препоръчвам да си дефинирате един навик да намалите това количество сол. В началото ще ви е малко трудно, защото ще е безсолно. Обаче после установите, че вашите рецептори свикват след 2-3 седмици, горе-долу макс, и няма толкова да ви е безсолно. Просто ще си превъзпитате рецепторите. Така че е възможно, но пак изисква да си го поставите като приоритет. Ползите са изключително много, това е ясно. Абсолютно аналогично и с захарта. Ако си приготвим някакви домашни рецепти, да речем, винаги ако рецептата пише 100 грама захар, извинявайте, автоматично такива рецепти винаги аз ги пренаписвам с по-малко количество. Защото много често ги пише някой, който рецепторите му пък за захар са така много свикнали. Е много сладичко, пък може ли с по-малко. И в крайна сметка разбрахме и захар и сол по-малко, защото сме свикнали на много и трябва да се превъзпитаме. А пък повече от всякакви подправки, сушени, свежи, каквито имате под ръка, това е истинското вкусяване. Просто, както казах, навсякъде около нас солницата е стандартно, а не или много рядко се вижда една саксийка, примерно на маста с пресен босилек, от който човек да си откъсне и да си сложи върху яденето. Така че навика би бил правилно вкусяване за сметка на захар и сол, а повече подправки. Просто отваряйте по-често шкафа с подправки. Вкъщи всеки от нас го има, но някакси често забравяме, че имаме доста богат избор. Естествено, сега може да си маркирате, ако ви хрумва някаква подправка, която много обичате, пък не ползвате често. Просто нямате навика да я ползвате. Може да си запишете, да си извадите на видно място и следващите дни да си я ползвате. И много неща ви казах за храната, въпреки че знам, че може би стана повече, отколкото човек може да си постави реалистично за идните седмици. Все пак, каквото и да променим в храненето си, вярвам, че ще съгласите с мен, само по себе си то не е достатъчно. Да, то е много важно и затова аз се занимавам точно с темата хранене, но винаги разпитвам и хората, с които работя, как е съня ви, как е движението ви, редовно ли е, какъв вид е, разнообразно ли е. Сега менталното здраве логично не разпитвам хората, но цялата комбинация от такива фактори, взети заедно, тогава резултат, който може да очаквате, ще е най-добрия. Затова холистичният подход, знаете, не е случайно холистик nutrition, защото винаги казвам и се старая да завършвам темата хранене с това, че ако някой ви говори за някакво чудодейно лекарство, храна, добавка или каквото и да е, общо взето се опитва да ви заблуди жестоко, защото това ще е много лесен начин, обаче на практика не функционира. Няма такова нещо, не съществува. Да, може нещо да, например, канелата помага да се свали малко кръвното налягане и инсулина не се качва толкова много, да. Обаче, пак не е нещо чудодейно и само от яденето на канела не трябва да очакваме, че всичко ще ни е наред, пък да се храним безразборно с вредни неща. Така че ключът е в това наистина балансирано, да подхождаме, да си обръщаме внимание, да си отделяме време, така че още веднъж ви поздравявам, че отделяте времето си днес.
И всичко, което сега, вярвам, си маркирахте на листче или пък електронно, като потенциални навици или пък малки подобрения в храненето ви, приканвам ви да продължите да работите с това, което си маркирахте. И стъпка по стъпка ще видите промяна и ще видите ефект. Естествено, паралелно с това, не забравяйте движение, добър сън, доколкото е възможно на всеки. Но винаги отбелязвам, че това са важни други фактори. И почти на финал, надявам се, че усещате, че когато говоря за храна, го правя с изключително уважение и любов към храната, защото да, има някои храни, които споменах, които не са особено добри за нас, но пък има изключително много други храни. Споменах ви в началото за различни зеленчуци, които сега са в сезон. Споменах ви за много зърнени, бобови, култури за ядките. Качественото месо, естествено, и то има ползи, нали? Както говорихме, в умерени количества и качествено. Така че имаме привилегията да живеем в момента в среда, която ни предлага много, но някакси като че ли повече отговорност, какво ще изберем? Дали ще изберем рекламираното, модерното, което обаче може би пък не е толкова добре, или ще изберем нормална, обикновена, ако щете, храна. Между другото, киноата също казвам, че е нормална, обикновена храна, защото трябва да си я приготвим, да си я вкусим и така нататък. Това е наш избор и наша отговорност. Всеки по силите си, колкото може, колкото прецени, но искам наистина да ви оставя с посланието, че има изключително много опции и варианти. Просто трябва да се огледаме в магазина около нас, какво още има, което може би не сме забелязали, не сме изпробвали. И така, подхождайки с уважение и любов към храната, също и като я консумираме, не само като я избираме, доказано е научно, затова го споменавам, че когато се храним с удоволствие и наслада и си отделяме време за това, знам, че е много трудно, всеки от нас работи много, но дори 5 минути да си отделим, вместо на крак някъде в бързината нещо така, без да сдъвкаме, да изконсумираме, това ще помогне на тялото ни да извлече по най-добрия начин веществата, хранителните вещества от това, което ядем. Когато му дадем малко повече време в процеса на хранене и когато се постараем да го сдъвчем добре. Наистина това прави огромна, огромна разлика. Чувството ни за ситост, ясно е, че е хубаво да си обръщаме внимание, кога наистина сме сити. Това е много полезен навик, който е хубаво всеки от нас да си изгради. И кога реално сме се заситили, обаче не сме изчакали достатъчно време, тия 15 минути, или пък просто виждаме с очите, че на масата има още много и искаме да си вземем, което нали е лакомията по-скоро. Термина е лакомия. Но сме заситени. И за финал, наистина, устойчив напредък. Знам, че 10 навика може би звучи много, не може би, а наистина си звучи много. Но ги оставих 10 с идеята, ако някой от вас пък вече си има изградени 5-6 от тези 10, да може да си вземе пък останалите 4. Да има за всеки по нещо. Така че устойчиво набележете си 1, 2, 3 неща, колкото прецените. Не е нужно всичко наведнъж. И се постарайте наистина да си изградите съответния навик. Никой от нас не е перфектен. Няма и нужда. Въпросът е ви да се чувствате добре и да усещате, че това, което изграждате като навик, ви помага и ви кара да се чувствате по-добре. Защото в момента, в който го усетите това, автоматично ще си мотивирано да продължавате, да надграждате.